Здравейте, намираме се в Бургас, където сме с най-добрия рапър в света. Да, особено за миналото десетилетие. 50 Cent, Eminem, Snoop Dogg, като ме видят, викат Аллах Акбар, братле. Слушам те. Първият ми въпрос е, смяташ ли, че такъв талант като тебе е нечестно стоит тук за твоя? Смятам, аз брат. Ти ли смяташ ли? Смятам. Неталантливи. Са извън това, ти да, си точно. Да, аз стоя тук в психотума, мислят за луд. Точно, пък ти си толкова талантлив. Е, баба, следващия. Кадрови въпрос е, защо най-добрата група от Бургас някога съществува, след спадна? Заради пари, братле, защото ти се наядаха, разеш. Проебах ти са за пари! Патрони, каски, маски, всички ти да го духат. Следващия въпрос. А какво точно се случи? Смисъл... Смисъл, братле... Панчо, не прецакарал. Аз бях клипа, където го нареждаш. Няма колко нареждам, смисъл не съм го нареждал. Кой клип, кога? Нещо се объркал. Някога съм казал лично за Бад Жоро. Беше казал, че ти си му написал текста. На всички текстове ти аз не ги пиша, много да, добре знаеш. Да, то се то без... дори друг да го пейта, пак се речи. А, така, ева, следващия въпрос. Така, следващия е, успя ли да направиш някаква песен, докато беше затворен? Успя ли на ум да ти дойде някаква песен? Постоянно ми идва, ти искаш ли днеска да ти я изпея? Да, ако може, да. Из бит да ти пускам ли бит? Без бит. Ай, без бит. Да като вляза в студиото ми слагат на морник, да не изкарам от затвора някой затворник, да ни кача на пилона някой сводник и жена му да ми вика си най-големия любовник. Още ти пея ли? Няма смисъл. Дай. Мисля, че няма смисъл. Добре, добре. Другия въпрос, който всеки иска да го чуе. Какво става с Стоян Колев? Нямам представа, в Бургаския затвор е фанали са го да кара без книжка. Сериозно? Минете му занесли ти на него някакво цигара. Чето ние можем ли защо? Можете, на съждане през две седмици, всяка сълта неделя има и може да му вземете интервю. В Бургаския затвор е. Не, ти гледай лайк, без да ме питаш, аз ще питам сега, как се казва канала ти? Канала ми се казва Праскача. Праскача, ево, пръска. Направо ги обявам, пръскам, слушай сега. Слушай сега. Обявих, че са женени на лайв. Смятам, да, че гледали, знам да са с Джулия. А, така, с Джулия, нали? Джесика или Ана Петрова, обичам те, бебче. Значи добре се, слушай. И... Мисля, че тук имаме традиция в странчета да крият булката една седмица преди сватбата. Да, затова е изчезнала, да. А, така. И аз мисля, че крият и вече втори вечерта става. Отивам при едното такси с една чанта пари. Викам да ма закараш до Варшило, не. Отивам при другото да ма закараш до Варшило, не. Накрая на третия му вика, моя брате, аз виж нещо задната ти гума е нека. Он я си се гледа гумата, аз набрал се качи и газ. Ти оказа, какво става с Морда Бойс, как се запозна с тях и какво се прецака? С дисковите ли? Като цяло. Брате, направи 1000 диска, то с бобката ми помогна направи ги. Той продавах 850 за един ден и он я избяга с парите. Сериозно? Сериозно, няма кой ти говоря после. Аз се случи песента Закона и защо брате, е качена? Брате, отидах, аз се направих много добре, знаеш, като слушаш песента, че аз не ме измислил, нали? Кара го това, Божидара ли, това е, не го знам, Боби Дрога ли. И брате, сега се е пуснали даже и без да ме питат. Поне звънна да ме питат, разбираш. Е, бобка, с брабата ти я подарих, с нея ще бия по главата, да знаеш.